Казвам ти, Азраел, това е шедьовър на съвременното инженерство. Шедьовър! Ако не беше тази проклета жега, щеше да е като детска игра. Ужасна жега. Но си заслужава. Планът ми ще ги завари неподготвени. Планът ми не може да се провали. Помисли си, Азраел, съдбата на смърфовете е в моите ръце. Скоро ще сложа техния край. Невероятно! Абсолютно невероятно! Каква жега! Ей, аз като ленивко ще взема да си подремна. Пожар, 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 помощ, татко Смърф. Пожар ли? Помощ, смърфчета, пожар. Пожар!